Няма какво да добавя. Ние допринасяме за мира и сигурността в Босна и Херцеговина с участие в операцията на Европейския съюз, както и в Косово. Това са инсинуации и фалшиви новини. Благодаря. Ще бъде организиран щаб, който да следи съвсем отблизо ситуацията в Близкия изток. Актуална заплаха към момента няма. Затова ви казах, че обсъждахме потенциални такива, които биха могли да възникнат. Усилили сме нашето присъствие по отношение на израелското посолство и израелските граждани, които са на територията на България, и всички онези обществени мероприятия, които имат подобен акцент, така че да гарантираме сигурността и спокойствието както на участниците в тези мероприятия, така и на българските граждани.